可能是巧合。再来一个看看。哎呦我的妈！Не я чувствам като предател, просто я чувствам като човек, който мога да живея без него. Ваня, какво е рете? Кога от твоите съквартиранти номинираш за изгонване? Аз нямам основание да номинирам нито един от моите съквартиранти, от присъстващите съквартиранти. Ваня, регламентът на светкавичите номинации е част от правилата за живота в къща. Big Brother не иска да влиза в конкретика за санкциите, които могат да претърпят не само тия, всички останали. И така, кого от останалите се квартиранти номинира за изгонване? Имам съвсем... Wow.
Wow.